Комфортна зона. Хубаво е човек да знае нещо много важно за комфортната зона. Няма как в дългосрочен план вие да сте добре. Сега ще го обясня защо. Инфлация, непредвидени разходи и много други неща могат да ни принудят ние да излезем от комфортната зона. Излизането от комфортната зона става по два начина. Първият начин, когато живота ни притисне, този начин е свързан с болка, напрежение и много голяма вероятност от неуспехи. Второто е, когато човек използва правилно енергията за хубавия живот. Има доста книги написани на тая тема, има и филми. Сега ще го обясня много лесно с един пример, който всеки го е виждал. Строежа на къща. Масово по селата може да обърнете внимание как една къща е направена първо една стая, после втора стая, трета стая. Реално погледнато има логично обяснение защо хората са го правили. Но крайният резултат е, че тази къща тя не е толкова перфектна, тя не ни радва толкова много, не е толкова функционална. Докато ако ние наистина предварително сме изживяли резултата от тази къща в нашето съзнание, като на къде ще гледат прозорците на спалнята, колко етажа ще бъде, колко квадрата ще бъде, и знаем наистина, че това го искаме, ние ще дадем всичко от себе си да намерим най-добрия архитект, да намерим най-добрия конструктор, които да ни консултират, които да ни помогнат това нещо да стане реалност. После ще намерим правилната фирма и вероятността за успех е почти 100%. А след това удовлетворението ни ще е наистина голямо. Затова е хубаво човек да осъзнае, че няма нужда да седи дълго време в комфортната зона, а докато е в нея, да си планира нещата и да започне да действа правилно.